Здравей, Бойо! Благодаря, че се присъединяваш към нас. Здравей, Рони! Да започнем първо с така наречената вакцинационна драма. Изглежда противоречиви информации в последните няколко седмици доведоха до това, че много държави в Европа, включително и България, спряха временно вакцинацията с AstraZeneca, след което тя отново беше допусната. През това време излязоха много данни, които потвърдиха ефективността. Последно AstraZeneca публикува и днес информация за 79% ефективност при тестове, проведени в Съединените щати. Но изглежда това не е достатъчно, за да може да започне така по-активна вълна на вакцинация в Европа, каквато е толкова необходима в момента. Да, точно така, абсолютно си права. Между другото, колегите ни от Bloomberg в един анализ през уикенда много правдиво описаха това, което се случи през последните няколко дни. Всичко започна всъщност в понеделник, когато Шаро Мишел беше изненадан след обед, подготвяйки се самия той усърдно за среща на върха на европейските лидери, които по принцип бяха пък нетърпеливи да узнаят какви са плановете за укрепване на иначе така доста вялата програма за вакциниране на стария континент. И тогава, точно тогава в този момент, изненадващо дори за самия Шаро Мишел, гръмна новината, че Германия спира използването на вакцината на AstraZeneca заради притеснения, че е свързана с тромбози. Както знаем, България спря тази вакцинация в петък рано сутринта, също изненадващо, след като стана ясно, че предната вечер е починала жена, която е била, всъщност часове по-рано е починала жена, която е била вакцинирана с тази вакцина. И така, без никакви консултации, без предупреждения, дори председателят на Европейския съвет, подобно на редица така топ ръководители на Европейския съюз, в този момент са били напълно поразени. Разбира се, решението на България е едно, решението на Германия е друго. Мнозина следят Германия така или иначе в това, което тя взима като мерки. И това решение на властите в Берлин отприщи една верижна реакция, която още веднъж показа наяве хаоса с вакцинационната програма, но също така и подкопа усилията на самите институции, които управляват тези вакцинационни програми, защото много държави на стария континент, не само България, разчитат предимно и основно на тази вакцина. Редица други държави също последваха, както казах, примера на Германия, въпреки съвета на Европейската агенция по лекарствата да не го правят, и в крайна сметка драмата до някъде поне завърши в края на седмицата с възстановяването на имунизацията в повечето държави, след като Европейската здравна агенция потвърди в четвъртък, че рисковете са значително повече от по-незначителни от ползите. Само че, както и ти спомена, тази хаотична реакция и хаотична кампания заплашва да понесе сериозен удар по доверието в Европейския съюз, и то на глобално ниво. Удар по доверието не само към ваксината, но и към Европейския съюз като общност, която е способна да решава подобни кризисни ситуации. И също така може да рискуваме и повторното отваряне на пострадалите икономики. Оказва се, че в Европейския съюз 27-те страни членки са раздали първи дози едва на малко над 8% от общото население. На този фон във Великобритания този дял е 39%, а в Съединените щати е 23%. В момента и двете държави са сред доста по-напредналите. Така че сега големият въпрос може би е как блокът и Европейският съюз ще излязат от, може би, един от най-големите тестове за единството си в новото време. Да, категорично това изоставане не е приятно за никого, особено щом миналата седмица коментирахме в нашия ефир. Медиите на острова си позволяват дори да се шегуват с Европейския съюз и да изтъкват колко по-напред е Великобритания спрямо съюза при вакцинирането и колко по-добре управлява в момента кризата спрямо страните тук при нас. Но лошото е, че нещата се обърнаха, лошото за Европа, разбира се, че нещата се обърнаха за много
много кратък период от време. Миналата година, например, едва преди година коронавируса, когато удари много силно Съединените щати, помним как здравните власти в страната капитулираха буквално, а пък в Белия дом имахме президент, който дали на шега или на сериозно препоръча вируса да се бори с белина. В същото тогава, по това време, в едно есе в списание The Atlantic беше изказано това, което мъчи много американци, че в крайна сметка Джордж Пакър тогава, всъщност един от доста критичните наблюдатели на случващото се, каза, че всъщност американците живеят в провалена държава и сравни Съединените щати с Пакистан или Беларус. И сега на този фон в момента колко напред са Съединените щати и как се обърнаха нещата, напред не само по отношение на вакцинацията, но и напред по отношение на развитието на икономиката, както стана ясно и през миналата седмица от новите оценки на Федералния резерв, за които може би ще стане дума по-късно в нашия разговор. И вероятно тази разлика ще се увеличава, защото все повече страни в Европейския съюз или удължиха строгите ограничителни мерки, или въведоха нови локдауни, както се случи в България. Да, точно така. Очаквано през последните дни всъщност беше взето решение за нова национална блокада, но в крайна сметка пък странно до някъде бизнесът и по-специално, например, хотелите, ресторантите получиха един дълъг уикенд, за да така се подготвят. Не знам какво точно имат за подготвяне. Или пък за последни поръчки, сякаш пък вирусът си почива през почивните дни и няма да ни удари толкова силно. Нови мерки за компенсиране на затворените фирми пък не се предвиждат, тъй като поне за сега стана ясно, че ще продължават да действат старите мерки. Цялото това решение отново се случи на фона на колебливи мерки, колебливи изказвания, включително опитите за налагане на локални ограничения, нещо, което всъщност беше наречено българският модел за справяне с кризата. Очевидно, че той не е проработил толкова добре, колкото се очакваше. Какво включват новите мерки? Всички ученици и децата от детските градини, училищата ще се обучават дистанционно. Заведенията също се затварят абсолютно всички, ще работят само за доставки. Моловете, всички големи магазини и фитнеси отново се затварят. Преустановяват се културният живот, състезания пред публика, организираните екскурзии също така. Дори хотелските ресторанти, които при предишните мерки до някъде можеха да работят. А пък частните празненства, като например сватби, ще се провеждат с не повече от 15 посетители на куп. И на фона на тези мерки впечатления прави краткият срок на ограниченията, официално поне за сега 10 дни. И това буди някакви опасения, че може би е съобразен с предстоящите на 4 април избори, макар че властите отричат да е така. И всъщност тези 10 дни са официалния срок, за който поне за сега знаем, но през уикенда се появиха намеци от членове на Националния оперативен щаб, че всъщност тези 10 дни вероятно няма да са достатъчни и това може да се удължи този срок, което пък, разбира се, се посрещна доста негативно от представите на редица браншове. Отново, например, Ричард Алибегов коментира през уикенда, че нито един от членовете на неговата организация няма да остане и повече от един час над тези 10 дни затворен. И на този фон, разбира се, както ти каза, редица други държави също мислят отново затягане на мерките. Например, Германия, в която днес ще се състои поредната така наречена среща на върха между централната власт в лицето на канцлера Ангела Меркел и местните власти в лицето на местните премиери на самите провинции, на които трябва да бъде решено какво ще се случи. Според изтекли в медиите документи се предвижда удължаване на ограниченията поне до края на април, но те първо ще видим какво точно ще реши и Германия.
Сега ще погледнем отвъд океана. Ти спомена Федералния резерв, но аз преди това искам да чуем кратък коментар по една друга тема, която касае Съединените щати, защото миналата седмица прехвърчаха политически искри между щатите и Русия. Напрежението между двете страни се изостри, след като преди дни американският президент отговори утвърдително на въпрос дали смята Путин за убиец, какви са възможните реакции от страна на Москва, коментира в предаването Бизнес Старт журналистът Валери Тодоров. Да видим кратка част от неговото изказване. Може би в поведението на Джо Байден има в известен смисъл и лична обида, тъй като все пак, въпреки колебанията, Москва симпатизираше повече на Доналд Тръмп в тази предизборна кампания. От друга страна, ние знаем, че демократите винаги са били привърженици на по-твърда линия към Москва. И в една такава реплика, волна или неволна, има две послания. Едното послание е вътрешно. Т.е. Джо Байден дава знак, че ще провежда по-твърда политика, ще се опита да ревизира някои от по-колебливите стъпки на Доналд Тръмп. От друга страна, че разпознатите като врагове или съперници държави трябва да се готвят за по-твърди мерки. Даже те бяха назовани от някакви американски лица. В този списък са Русия, Китай, Венецуела, Иран. А макар че ако трябва да тълкуваме отговор на Владимир Путин, руският президент дали възприема Джо Байден като някаква заплаха? Много лично, хладно, много хладно обръщение, много лично кратък, много лично едва ли. Сега, ако иронизираме репликата «Бъди здрав» на фона на 78-те години на Джо Байден, може да търсим друг смисъл. Още повече, че след несъстояли се разговор, отложения разговор между Байден и Путин, Путин замина в тегата, където демонстрира добро здраве, така мъжко поведение. Докато в Америка се коментира така спъването по стълбичката на самолета на Джо Байден. Това са така знаци, които люлеят емоционалните нагласи в световната политика. Но ако погледнем по сериозно нещата, Джо Байден и Владимир Путин са политици с дълга биография. Те се познават достатъчно добре. Спомнете си на времето като вице-президент, поне така твърди Джо Байден, той каза на Путин: вие нямате душа. Той не пропусна да изтъкне дългото познанство между. Да, Путин каза, че да, ние с вас добре се разбираме, който пак можем да го тълкуваме двусмислено. Нека да напомним и репликата, която отправи Владимир Путин. Той беше преведено каквото повикало, такова се обадило, но всъщност така превода има няколко варианта. Един от тях, който нарича другия по определен начин, значи той е такъв, след като допускаш, че е възможно. Още е отвъд океана. Бойо, споменахме Федералния резерв. Миналата седмица имаше заседание на американските централни банкери, в което паричната политика не беше променена, но бяха дадени доста по-оптимистични икономически прогнози. Да, наистина оказа се, че американските централни банки в момента са доста по-оптимистично настроени по отношение на икономическите перспективи, като те повишиха средната оценка за растежа за годината с повече от 2 пункта до 6,5% годишен ръст. Предишната прогноза беше 4,2%, наистина повече от 2%. Само ще напомня на нашите зрители, че подобни годишни ръстове отчитат някои от развиващите се пазари и, разбира се, в последно време Китай. Естествено, по-бързият растеж вероятно ще доведе до по-силна инфлация по прогноза на членовете на определящата политиката Федерална комисия за открития паричен пазар. Тази по-силна инфлация ще се изразява цифрово в 2,4%. Но повечето членове на комисията, на комитета очакват сякаш това да бъде краткотраен ефект. Също така, тези членове на комисията подсказаха, че не очакват референтният лихвен процент да се повиши поне до 2023 година. В крайна сметка, през миналата седмица, след двудневното си заседание, централните банкери заявиха, че са готови да коригират позицията на паричната политика според случая, ако се появят рискове, които могат да попречат на целите на комисията. Доста, разбира се, разтегливо понятие
разтегливо изказване. По принцип, ключовият лихвен процент, както каза и ти, не беше променен. Той остава в диапазона между 0 и 0,25%. Запазва се и политиката по отношение на покупката на ценни книжа, стойност от 120 милиарда долара на месец. ФЕД смята, че като цяло паричната политика трябва да остане подкрепяща заради ниската инфлация все още и до някъде високата безработица. А в резултат на всичко това отново имахме движения по отношение на нещо, особено стресиращо напоследък пазарите. Става дума за, разбира се, облигациите, доходността по бенчмарковите 10 годишни щатски облигации се повиши до нов едногодишен връх след оповестяването на решението. Още една новина от ФЕД, която остана малко встрани, сякаш от светлината на прожекторите, но пък също подкрепи борсите през последните два дни от миналата седмица. Става дума за прекратяване на облекчаването на капиталовите изисквания за банките в края на март, което, както казах, също повиши до някъде подкрепи банките. В крайна сметка Федералният резерв се отказа да удължи мярката, която намалява размера на капитала, който банките пък трябва да поддържат като процент от сумата на активите. И всъщност в краткото си съобщение от ФЕД казват, че временната промяна в коефициента за допълнителен ливеридж ще изтече, както е планирано, 31 март, т.е. няма да има удължаване. Това сякаш сигнализира поне за някои от участниците на капиталовите пазари възвръщане към нормалното положение, т.е. едно възстановяване и на икономиката и едва ли не край на кризата. Спомена облигациите, те ще бъдат в фокуса на вниманието на инвеститорите и през тази седмица като един основен риск. Да, точно така. Абсолютен риск, който вероятно ще продължава да тежи и през тази седмица на фондовите пазари. След като през миналата седмица те отчетаха доста сериозна волатилност през цялата минала седмица, така или иначе. Повечето анализатори смятат, че всъщност именно тези рискове ще влияят и могат да навредят, например, на новите рекорди, които могат да бъдат постигнати. Като казвам нови рекорди, гледам предимно към Германия, която, както знаеш, следа отблизо, където някои анализатори смятат, че може да бъде превзет все пак поредния нов връх, психологически важната граница от 15 000 пункта през следващите няколко дни. За да се случи това, обаче индексът трябва да добави цели 1500 пункта, иначе казано цели 11%. Не, всъщност трябва да добави 200 пункта, тъй като на нивото е, в момента нивото е 14 800 пункта, но пак е доста сериозна разлика. В края на миналата седмица, след като отчиташе рекорди през няколко от дните, в крайна сметка европейските борси отчетаха леко понижение, именно заради опасенията за това, но пък в крайна сметка редица стратези предполагат, че ако се стигне до забързване на програмата за вакцинация и на фона на новината от четвъртък вечерта от Европейската агенция за лекарствата за безопасността на вакцината на AstraZeneca, че в крайна сметка всичко това няма да натовари трайно пазарите, въпреки че в момента затягането на мерките в редица държави на Стария континент е доста по-вероятно от обратното, от разпускането им. Но пък централните банки за сега, освен Европейската централна банка, трябва да посочим, изглежда не се притесняват много, поне от гледна точка на дълговите пазари и увеличението на доходността по облигациите. Такива сигнали дадоха от Английската централна банка и от Федералния резерв. Ще проследим, разбира се, какви ще бъдат движенията и дали в някакъв момент на тези централни банки няма да им се стори твърде висока доходността по дългосрочните ценни книжа. Много ти благодаря, Бойо, за този коментар. И аз благодаря. Останаха, разбира се, много теми. Всички тях може нашите зрители да прочетат на сайта Investor.bg в темите за по-важното от изминалата седмица и предстоящите събития, които ще вълнуват инвеститорите през настоящата седмица.